Здравейте! Аз съм Маруся, а това е каналът ми Повея на душата. Тази сутрин се събудих с един прекрасен стих, който реших да го споделя с вас. Стихът може да помогне на някого и това е идеята да запиша това видео. А той е следният. Животът е здраве. Животът е лесен. Животът е хубава песен. Животът е здраве, животът е лесен, животът е хубава песен. Животът е здраве, животът е лесен, животът е хубава песен. Ни да се радваме, ни да твориме и да творим чудеса. Благодаря ви, че бяхте с мен. Светлина е много любов. От мен, Маруся. И каналът ми Повея